Южнокорейски бариста, човек, който рисува върху кафе, предизвика истински фурор в социалните мрежи. Ли Канг Бин претворява известни картини чрез пяната на ароматната напитка. Творби на Ван Гог, като Звездна нощ, например, могат да направят чашата ви с кафе много по-приятна рано сутрин. Баристът Ли започва своето изкуство на 17 годишна възраст, а в момента вече има близо 200 000 последователи в Инстаграм. Той дори преподава на други баристи по света как да рисуват по уникален начин известни творби на изкуството и да печелят почитатели. Една чаша от нестандартната на вид напитка струва 8 щатски долара и за сега може да се намери единствено в Сеул.